Здравейте, приятели! Днес ще играя тока-бока. Елате сега да ви покажа. Челенджът е да построя една къща, да го направя без мебели, защото тук има да избереш и мебели. И докато да избера да направя къща, докато отидем до града. И сега трябва да изтрием, примерно, тази къща. Ще ви покажа, че е построена, но трябва да изтрия и да направя наново. Ето това е тази къща. Аз съм я построявала. Да, сега ще я изтрием и ще видите какво. Цъкаме тук, отиваме тук, закарваме до кофата за боклук. И така, имаме тези места за строене. И аз мисля да сме до ето тук. Чакаме така. Чакаме да се построи. Ето готова. Сега да влезем да сложим мебелите. Ето това е втория етаж. Ето така, имаме асансьор, но ние ще започнем от първия етаж. Затова нека слезем долу. Трябва да изчакаме. Това е долния етаж, има голяма трева. Тук мисля първо да направим хола. Вие ще сте някъде тук, защото просто да мога да натисна. Отиваме в хол. Сив диван ще бъде. И сиви футьойли. Така, сега да видим дали са сменили украсата от хелуинската. Още не са. Но да се надяваме, че скоро ще я сменим. Защото вече идва зима. Не е есен. Така че лампи. Най-важното ни е лампа. Една лампа, за да може да е светло. Сега отиваме на кухня. Тук има такива някакви часовни трябва. Ето тук. Малко надолу. Така. Тези не трябват така. Да видим някакви цветя. Мисля да сложа висящото цвете ето тук. И сега да отиваме на кухня. Да сложим този хладилник ето тук. И сега слагаме ето това. Взимаме тук. Тук няма какво маса. Слагам тази маса. Опа, за хола забравихме да сложим маса. Ето така. Мисля да сложим една такава масичка. Да. Това ще е кухнята. А столове. Така, 1 стол, 2 стола, 3 стола. 3 стола ще имам. Ето така, вече има 3 стола на маса. Мисля така, един чайник. Ще го сложим ето тук на малката масичка. Така, долният етаж е почти готов.
Трябва да... Половината път сме. И на половината път сме. Така, това е голяма двора. Но първо ще направим малката веранда. Така. Отиваме тук. Тук. Отиваме на столове. Взимаме този голям стол. Още един голям стол. Така, сега ще сложим малка масичка. Верандата е готова. Сега правим двора. Съжалявам, в колата сме и много се тресе. И за това малко се тресе. Но както и да е. Сега да продължаваме към двора. Ето, вижте, това не са само мебели. Бум! Взимаш това. Бум! Става това. Много ти трябва. Трябва ти място, където после горе ще го закачим. Ще видим къде. Това е лампа. Бум! Бум! Слагаме ето тук. Има... Това не сте видяли. Има касетка. Това също не сте видяли. Така. Първоначално си мислих, че са само покуци. Мисля, че няма друго. Един вестник можем да вземем да оставим тук. И пак една масичка можем да сложим, но да е някъде по средата. Хоп, хоп. Аз се чудех дали мога да пренеса един герой в друга игра. От една игра да пренеса в другата игра някакъв герой. Но се оказа, че не мога. И за това градински работи една. Казвам едно такова, сега ще ви покажа какво прави то. Полива тревата и една лейка, като ще сложим там вътре. Да сложим една кофа за буклук. Ето тук някъде. Това ще го сложим тук. Това е тук. И мисля, че двора е готов. Сега бързо се качваме на горния етаж. Тази къща е с асансьор. Трябва да побързаме. Така, слагаме тук леглата. Много бързо. Легла. Слагаме едното легло. Така, килим. Слагаме този килим. Шкафчета на такава туалетка. Малко шкафче тук. Пердета може да сложим едно такова перде. После слагаме рафчета. Сега ще ви покажа какво правише тогава. Ето това. Взимаме го. Правим го. Видяхте го преди малко. За това гледайте.
Отиваме пак на спални. Взимаме една кукичка. Трябва за нея много време да се изчака, защото много бавно се става с куката. То се оказало, че имам вече двечки. Ето, и го закачаме. И стои много хубаво. Но това ще го сложим по-нависоко. Не мога да го закача на това. Не мога на това. Ето така. Малка кукичка още една, а пък ще видим, ако ни трябва. Така бързо, това помещение е готово. Сега ще направим... Имам още 3 стая, не знам какво да сложа в тях. Сега бързо да направим тук банята. Така, мивка. И туалетна. Ето тук. Банята е много... Така. Кошче за боклук. Вече сме в града, но не сме стигнали до мястото. Имам още малко време. Това пререн препарат. Бързо. Това е готово. Сега отиваме тук. Правим една стая, пак хол, но този път само с кинозала. Бързо! Така, отиваме тук. Телевизор. Така, тук правим... Тук е малко коридорче. Терасата няма какво да завеждаме. Банята, плочките трябва да направим. Така. Банята така горе сега. Пети. Банята е готова. Така, тук не мисля, че има да се оправи нещо, така че. Кинозалата. Под какъв пот да сложим? Такъв. Не, тук такъв. А тук такъв. Нямаш много време, Лори, давай. Аз съм почти готова. Почти стигнахме. Ще успееш ли с чаленджа си? Аз съм готова. Така ли? И тук мисля да приключи видеото, защото успяхме. Още не сме стигнали. Браво!